сърцето на България някога живеел смел и решителен човек на име Васил Левски. Той мечтал за свободна и независима България, където всеки човек може да живее без страх и угнетение. Още от млада възраст Васил показвал изключителна смелост и лидерски качества. Той вярвал в силата на образованието и свободата и вдъхновявал другите да се присъединят към неговата борба за освобождение. Васил пътувал наоколо, организирайки тайни срещи и мобилизирайки хората да се присъединят към каузата. Той носил много маски, за да избегне ареста, което му донесло прозвището Апостолът на свободата. Въпреки опасностите и трудностите, които той срещал, Васил никога не се колебал във вярата си към страната си. Той станал символ на надежда и устойчивост за българския народ. Крайна сметка мечтата на Васил се сбъдна. България придоби своята независимост, благодарение на неговата несгъваема смелост и решителност. И до днес Васил Левски е помнен като национален герой, чиято наследство продължава да вдъхновява поколения българи да стремят към свобода и справедливост.